започнах да пея, защото ми се пееше. И започнах да свира в група, защото много исках да свира в група. Baby, I am lost. Да, отиваме в Лондон. Baby, I am lost. Смятам, че сега е много удачен момент да продължим развитието си извън България. Аз винаги съм бил реалист и съм знаел какво да очаквам горе-долу като възможност за развитие за нас. Работили сме работа на пълен работен ден всеки един от нас, за да може да си финансираме групата. Така че сме готови още малко да се погърчим, да, със сигурност. Дразни ме, че се прави много бързо се прави евала на нещо, ако той бъде натрапено достатъчно на хората, без да се замислят реално дали това нещо трябва да му се прави евала. Ами не знам, това е въпрос, който според мен трябва да се зададе към артистите до някаква степен. Те правят масово продукти, които са само за местна консумация и нямат никакви амбиции тези продукти да излезат извън България, което е много странно, защото България все пак е малка страна с малък пазар. Ами то е така всъщност до някаква степен, защото българската музика съществува само в България. Тя никога не е била и няма изгледи да бъде световна. Не искам да обиждам никой, но може би хората не са толкова наясно с това коя музика е модерна, коя е адекватна, някакси култура на самата публика, може би. Според мен не е случайно, че толкова ретроградна музика се пуска по българските радиа. Всичките рок радиа пускат основно музика на над 20 години. Дори и поп-радията пускат основно някакви 90-тански хитове, примесени чат-пат с най-големия световен хит, например, но никога няма да чуеш някое готино ново парче, което не е топ едно. Аз не съм чувал за български рок изпълнители, още повече рок група, която да успява да постигне нещо такова, някакъв добър стандарт на живот само от рок музика. Още повече за българска рок група, която свири и която пее на английски. Всеки, който се опитва по някакъв начин да бута границата на това какво може да е добре прието в България, ме вдъхновява, така че да, има със сигурност. Последното, което ме изкефи и по някакъв начин ме вдъхновява е Кома Сауър, например. Това е последното, което чух и се изкефих. Ядеш ли лютеница? Да. Подбираш? Какво? Проблемът е, че на същия този стадион, което и да е голямо световно актуално име от рок музиката, ако дойде, нищо подобно няма да е като продажби. Дори гигантски групи няма да се купуват с този темп. А що смяташ, че това е проблем? Защото аз харесвам тая музика и съм вътрешно абсолютно убеден, че тя е качествена и че това е нещо, което че е по-качествено от Слави. Това е чисто моето субективно мнение, че това е проблем, че това е нещо, което не ми харесва.